България 2024. Не мога да не издържам повече са фърла от покрива на сградата. Това много искам да го видите. Траката Варна. Тази сутрин в 8 часа започнаха да полагат чисто нов асфалт. И правя едно вю. Машините още са гори. Машините още полагат асфалт гори. Това асфалт пари. Сигурно този Мерцедес, дето минава, е втората кола, която минава. И какво се случва? Не издържам. Няма как. Просто не издържам. ВиК и багер. Заведението някакъв. Това е заведение някакво. Някаква водичка бликна и ВиК довтаска. И чисто новия асфалт вече го купаем. Чисто новия асфалт. Който още пари. Още върват валяците. Направо не мога, хора, разбирате. Не мога. Не е сериозно. Абсолютно това е факт. В България се полага чисто нова асфалтова настилка, за да мини ВиК и да си копни, да си сложи тръбите. Просто не е. Това няма такъв абсурд. Гледайте и се радвайте. Ако не, поплачете си малко.